Уважаеми жители на космоса, скъпи зрители, добре дошли в света на числата. Тези от вас, които вярват в тяхната мистична сила, тези, които желаят да научат повече за своето минало, настояще и бъдеще, то те са на точното място. Останете с мен, Михаил Ковачев, за да разгадаем заедно числата на Земните ви дни. Може да задавате и своите въпроси на телефон 032-260. 485. За тези, които все още не са се обаждали, ще трябва да ми кажат само рождената си дата и едно име, за да можем минимална информация за тях да сведем само с техният баркод, само с тяхната рождена дата. Използвайте и няколко минути след предаването, ако желаете да останете анонимен а може да се възползвате и от нашата електронна поща, където аз и моята колежка Виктория Налбантова ще ви отделим специално внимание по какъвто и да е ваш проблем, свързан с натална или соларна карта с вашият хороскоп. В днешния ден, 7 октомври 2015 година, използвайки силата на Луната и лунният календар, Подреждаме Луната в зодиакален знак лъв с предупреждението, уважаемите лъвове и лъвици да внимават при вземане на решенията, защото Луната винаги има способността, когато застане в нашия зодиакален знак, да засенчи нашата интуиция, нашето шесто чувство. Затова вземането на решенията винаги съобразявайте с съветите на някой друг, различен от вашия зодиакален знак, разбира се. Фазата на Луната последна четвърт, луния ден от 24-25. Това като характеристика е важно, особено за тези от вас, които знаят своя рожден лунен ден. А управителят на деня Меркурий, тъй като всяка една от планетите отговаря за съответният ден в седмицата, Меркурий, който покровителства Дева и Близнаци, дава големи шансове именно на тези два зодиакални знака. Цветът на успеха е зелен, а минералът на успеха е яспис. Предупреждение в днешният ден към близнаци, риби и дева да не се обвързват с материалният свят, защото при вземане или предаване на пари ще имат проблеми както с връщането, така и с начина по който биват употребени. Бебетата, които се раждат в днешния ден, тъй като имаме една прекрасна вибрация 7, която се повтаря два пъти. Един път в деня и втори път след като съберем цялата дата в днешния ден 7 плюс 1 плюс 2 плюс 1 плюс 5, отново седмицата под покровителството на Нептун. Близнаците и рибите, въпреки че са покровителствани, единият случай като управител на деня, вторият път като число 7 което е обвързано с Нептун, а оттам Нептун дава и силата на рибите. В сферата на финансите предупреждението ми остава в сила. Бебетата, които се раждат в днешния ден, тъй като тази седмица повторена два пъти, освен това, една осмица от деня 7 плюс единицата от месеца и самата година в число 8, имаме натрупване и събиране на двете осмици на Сатурн с двете седмици на Нептун. Едни невероятни окултни способности и възможности на родените в днешния ден да виждат далеч напред във времето. По принцип се раждат и хора, които стават велики за своето време, независимо в професионален план или пък в конкретната кариера, която поемат по своя житейски път. Отговорни хора, зрели хора, които стават и значими фигури, в своето време, в което живеят. Забранените операции, тъй като Луната се намира в лъв, оттам, чрез слабите места на лъва, стигаме и до съответните органи на човешкото тяло. А в днешния ден това са сърцето, кръстът и диафрагмата. Оставете ги за друг ден, даже прескочете и утрешния ден, 8 дата, за да може значимостта, обвързаността на Луната с зодиакалния знак, сърцето, кръста и диафрагмата да останат по-далеч във времето. Продължавам с утрешния ден. Утрешния ден, четвъртък, имаме набор от две осмици. Осмицата като първо водещо число в деня 8.10.2015 година и общо число 8 като число на деня, което е под покровителството на Сатурн. Същия този Сатурн, който властва през цялата 2015 година, защото числата 2, 1 и 5 отново влизат в осмица. Луната само, че утре от Лъв ще премине в Дева, в вечерните часове, в 22 часа и 49 минути, така че Девите след този час, както и в следващия ден, Петък, който пък ще бъде особено опасен, защото ако погледнете и лунният календар, ще видите че е един ден, в който и запознанствата, и благоприятното развитие на нещата не се получава. Затова, уважаеми Деви, внимавайте особено в, на 9 октомври. Фазата е последна четвърт, лунния ден остава 25. -и. Управителят на деня Юпитер дава своите големи възможности и за крила и защита на зодиакалният знак, който покровителства, а именно Стрелец. Също така Юпитерът помага и на носителите на числото 3, като число на живота, число на годината или число на името. Цветът на успеха червен минералът Рубин. Добър ден е четвъртък за сделки, за преговори, добър ден за сключване на, какви, на каквито и да било споразумения, но а, не забравяйте, че ако отложите нещо за следващия ден, за 9 октомври няма как да се сбъднат, да се случат нещата от дата 8 в дата 9. Бебетата, които се раждат заради двете осмици, упорити, талантливи, но в известна степен живеещи в подчиненост и малко прибързани, заради сумата 8 плюс 1 по източноевропейският календар, тази девятка, винаги ще ги карат да избързват и за това. Лидерската позиция не е желателна. Много добри ем, ръководители, но винаги с е, буква Б. Някой трябва да има възможността да каже буквата А преди тях. Забърнените операции, защото след 22 и 49 ще премине луната в Дева, след този час червата, жлъчката и далака трябва да бъдат отложени за друг период за друг ден, поне прескачайки през един ден в деня, който коментираме. Имам няколко въпроса, които са ми дадени. Най-напред ще започна с планетарните аспекти до края на месец октомври. До 10 октомври и в предното, и в по-предното предаване предупредих вас, уважаеми зрители, че ретроградният Меркурий, числото 5, Числото на парите и Меркурий, който е твърде подвижен и винаги отговаря за бързината на ума, за остротата на ума, е в своята ретроградна фаза, в своето забавено движение. Затова до 10 октомври подписването и на договори, тегне на пари, на финанси, даване на кредити, просто трябва да задържим, за да облегчим по-късно своята задача. За самият месец октомври няколко думи. Оран като планетарни аспекти е ретрограден в Овен. Когато в зодиакалния знак Овен имаме ретроградна планета като Оран, означава, че трябва винаги да внимаваме при бързото, при неадекватното вземане на решение, а имаме възможно също тъй като Оран пък покровителства и водолея, и откривателската позиция и намерение, до което стигаме. Затова всичко трябва да правим спокойно, надежно, сигурно, без да прибързваме. Нептун е ретрограден и в Риби, което означава, че в такъв период от време през месец октомври много от нас ще понесат и своите съдбовни наказания. Ако наистина това се случва и се получава, трябва да сдържат агонията си до края на месец октомври, за да може следващият месец ноември да им помогне. Планетата Хирон е, е ретроградна е в зодиакалния знак Риби, което означава определени трудности, труден, но е, по-точната по дума е отруден, защото е, работата е достатъчно много за всички във всяка област на нашия живот но винаги трябва да минава през премисляне на действията, защото зодиакалният знак Риби винаги стига в дълбочина до онова, до същността на онова, с което се занимава. Трета дата на октомври, която вече минахме, имаше съвпад на Меркурий с Лилит. Когато Лилитът е в съвпад планетата с Меркурий, опасностите, които биха могли да бъдат попътени, отново са свързани с избързването, с бързината на, на планетата Меркурий, която е доста активна. И а, предполагам, че тези, които са избързвали в този ден, не са стигнали до успешен край, до успешен завършик, и дано да не са поставили тогава и някакво ново начало. 7 октомври в днешния ден една опозиция на планетата Марс с Нептун. Необходимо е в ден като днешния да направим, да вземем полки от своите грешки, да обърнем поглед назад от началото на годината или от по-дълъг период от време, защото в такъв ден като днешния Полуките, които вземаме, са много ценни и ни помагат в бъдещите месеци и в бъдещата година. Утрешният ден, 8 октомври, Венера, планетата Венера преминава в зодиакалният знак Дева. Не се вземат важни решения, защото те ще изискат една абсолютна стрикност, точност и подреденост, което ние няма да бъдем в състояние да направим. Трябва да съобразяваме възможностите си, своите, с това, с което започнем да се занимаваме, защото винаги съвсем малко няма да ни достигне, за да вземем правилното решение или пък да приключим онова, което сме замислили. 10 октомври Меркурий връща силата си, отново връща възможностите за инвестиране, за кредитиране, за ново начало, пак с забележката, без да бързаме с начина по който а, самата осмица, самия Сатурн за цялата година е отговорна, винаги да премислиме, да се допитваме, да се съветваме. 12-та дата на месец октомври, също интересно планетарно взаимодействие, е една опозиция на Слънцето с Оран. Виждаме една светлина в а, тунела, от всякакъв вид проблеми, от всякакъв вид трудности излизаме и възможностите ни и за ново начало са вече по-сигурни и по-надежни. Същият ден, 12 октомври, един тригон, един тригълник на Юпитер с Плутон, в което време също като ден, 12 октомври, е необходимо да направим преценка на силите си и ако имаме някакви трудности, някакви проблеми с здравето си в здравословен план, да не пристъпваме към самолечение, да се обърнем към адекватна медицинска помощ и съдействие. 13 октомври, датата на новата луна, новолуния, което е във Везни, на зодиакалния знак рак и на родените между 20 и 29 дата е един по-труден ден, но може да откриете в такъв ден на новата луна своята а, голяма любов, да приоткриете стара такава или пък да намерите партньор в живота или в работата или в начинанието с което се занимавате. И още две или три интересни положения. Моля, слушам ви. Добър ден. Добър ден. Може ли да кажа дата? Да, слушам ви. 5 май. 9 май. 5. 5. Да. Така, 05, 05 да. 79-та година. Така, едно име? Мария. Мария, добре, благодаря ви много. И yeah, аз благодаря. Така, за да приключим с планетарните зависимости, 17 октомври, уважаеми зрители, Меркурий с Лилит в съвпад. Имаме едно, един ден, в който се освобождаваме даже без нашето желание от мнителността си, от подозренията, от съмненията. Наблюдаваме всички и всеки, но в крайна сметка един зареден с положителна емоция и енергия ден. 18 октомври е съвпадът на планетата Марс с Юпитер. Получаваме една особена доза енергия, типична за необозданият червен Марс и силата на Юпитер или една съвкупност, един сбор от числата 9 и 3 и от 18 до 25 дата, това е един период от време, в който можем успешно да приключим нещо, което сме започнали, да поставим началото на нещо важно и значимо, защото даже и връзките и запознанствата и приятелствата в тази седмица, между 18 и 25, е много положителна и с добро бъдеще. 22 октомври, квадратура на Меркурий с Плутон свобода и бързина на действието според, според, тази поляризация. Нови идеи, нови стратегии се зараждат в много от нас, особено които са обвързани като покровители на планетите, да кажем Дева и Близнаци заради Меркурий и Скорпионите заради покровителството на Плутон. 25 октомври съвпад на Венера с Юпитер, един изпълнен с удоволствие и щастия ден, Особено за зодиакалните знаци Телец, Везни и Стрелец. И 27 октомври, с който ден завършвам, денят на Венера в опозиция с Хирон. Един много чувствен ден, но внимание може да бъде с знак плюс или с знак минус. Това решаваме самите ние. Необходимо е да направим една преоценка в чувствен план на своите приятелства на тези, които са с нас и една нова връзка би могла наистина да доведе до много силна, много одухотворена човешка връзка. В пълната луна в Телеца на същия ден, на 27 октомври, означава, че имаме възможност заради Телеца, който винаги мечтае за най-доброто, най-скъпото, най-екстравагантното, един добър период за започване на ново начало, особено когато сме си поставили за цел максимална и бърза печалба. Най-напред, преди да кажа няколко думи за Мария, искам да отбележа и днешния ден с рождената дата на един човек, към който човечеството не е безразлично, Днес е рождения ден на Владимир Путин. Няколко думи за неговата рождена дата и това, което произхожда от нея. Първо, нулата на родените от 01 до 09, .00. това са хората реалисти сред нас, тъй като нулата представлява числото на Земята, а на втори план се нарежда седмицата на Нептун. Там, където има седмици и от вас, уважаеми зрители, които. Следите моите предавания, знаете, че седмицата е с божествено покритие. Тя винаги има възможност да ни подаде ръка в труден, в сублимен момент. Седмица обаче е и числото на живота на Путин, защото при събирането на числата 711952 влизаме в същата подобна седмица. Отгоре на това е числото на името е в число 7, а тази година му е уникално силна. Защото след като заместим 52-а година с 2015-та, същите осмици се дублират от 52-а с 2015-та и стигаме в едно пълно покритие или в три седмици, които няма как да не окажат своето въздействие и върху личността, и върху времето, в което живее и силата, с която е. Наистина процентите, доколкото си спомням и от руските медии, 78 или 88 процента на участие на гражданите при разкриване на интереса към него. Един огромен интерес, един огромен знак плюс на руските граждани към него в миналата и в тази година, в едни наистина силни години. Обаче какво става в следващата годината? тъй като числото на годината на господин Путин от седмицата, която властва, която го покровителства, ще отиде в число 8. Тази осмица е толкова объркана, колкото е невъзможно да се излезне от тази серпентина, от тази обърканост на числото 8. дано да не повлияе и на самият него, защото зодиакалният знак Везни по принцип е колеблив, но тъй като той е юрист по образование, освен това м майстор на спорта по джудо и по самбо, от 1991 година активна бърза кариера, изкачваща се стремглаво до министр-председател и до президент на Русия, но дракона в него винаги побеждава. Не веднъж, когато Стигнем за коя да е личност в зодиакалния знак Дракон по китайският календар. Винаги казвам и го твърдя, че Дракона е непобедим, защото има възможност на базата на огнената сила, която притежава, на базата на това, че огнедишаща змия, с мъдростта си, с покритието, което има специално Путин от двете седмици, да се възстановява от агонията, в която попада да израства и да става победител, което е типично само за тези, които са родени в годината на дракона по китайския календар. Позор астрийският календар и язовецът как му помага? В настоящата година бика с язовеца, тъй като живеем годината на бика позор астрийският календар, те не си противодействат, напротив, подават си ръка, помагат си, но в следващата година ще има възможности Язовеца да се почувства в свои води и да стане още по-видим като фигура. Роденият в годината на Язовеца, тук вече са през 32 години повторяемост на зодиакалните знаци. И ако мога набързо с една характеристика, тъй като по принцип целия свят, ако го приемем като една амалгама от плюсове и минуси, Половината свят го мрази, половината свят го обича, но в, край, но в крайна сметка трябва да има една такава властна, силна личност, която да се противопостави на останалите силни числа. Например, с Ангела Меркел, Путин е в същата седмица и мисля, че там разбирателство има, но с Барак Обама, с числото на живота 2, което притежава той, винаги ще стига до конфронтация, до девятката на Марс. Там разбирателството е много по-трудно постижимо. Още повече, че в следващата година и двамата велики лидери, първи мъже, ще бъдат в своята объркана осмица и дано начинът по който везните като омереност и дракона като победител помогнат, за да не се стига до крайности, за да може мира да властва, защото именно от силните хора около нас, от първите мъже, на света зависи и това да живеем добре, да живеем в мир и в разбирателство. Честит рожден ден на Владимир Путин. Продължавам с рождената дата на Мария. Колегите ми, за, за колегите ми, рождената дата отново ще повторя, 05, 05 1979 година. Уважаема Мария! Нулата е числото на Земята, числото на хората реалисти сред нас. Тъй като вие може би имате общуване и с колеги, и с близки познати роднини, забележете, че с хората, които са родени между 01 и 09 дата, влизате по-бързо в, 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 в съприкосновение, в разбирателство, в, в добър тон защото нулата на земята, на онова човешкото, което на пръв план ни обединява и ни събира на земното, винаги съответства на вашата нула. Петицата е числото на парите и на материалния свят. Хора родени на 5 май, по принцип при събирането на двете петици влиза в една лидерска единица, винаги се стремят към лидерското към мястото на ръководителя на първият на Слънцето, независимо в каква сфера и в каква област на живота сме се отправили. Но двете петици по-лесно привличат парите и материалният свят. 5 май стига да си повярват двата Меркурия и числото на Слънцето, тъй като 5 плюс 5 ще влезе в числото 1. Стига да си повярват да бъдат достатъчно силни поставената цел, особено в крайна сметка ориентирана и към парите, и към материалния свят, което специално за тези хора, родени на пета-пета дата, е много важно да го имат даже като самоцел в живота си, защото по-лесно постигат и се изкачват на лидерската позиция. Продължаваме да събираме, за да изкараме числото на живота, уважаема Мария. 5 плюс 5, 10, 11, 27, 27 плюс 9, 36. Девятка число на живота. Девятката, уважаема Мария, е числото на Марс. То винаги ни предупреждава на първо място, че имаме работа с едно мъжко момиче, защото при, е, при положение, че рождената дата е на мъж, прави мъж на квадрат, но твърде много избързан, защото всяко едно мъжко начало носи числото 9 със себе си. А тук Мария, като носител на Венера на числото 6, добавено към девятката като число на живота на мъжката девятка на Марс, винаги ще върне обратно силата й в женствеността, в красотата, в недостижимата Венера. Затова излъчването и външността, без значение, без да имате възможност да видите човекът, който е роден на тази дата, Външността, красотата, реалността винаги се покрива с мисълта за Венера и с дублирането на числото 6. Девятката има една друга потребност и необходимост винаги да избързва, да прибързва. Даже в повечето случаи жените девятки не доизносват до деветият месец рожбите си, а в началото още на деветият месец тази прибързаност на девятката и на Марс. Ги освобождава и от плода, но като предупреждение към вас, уважаема Мария и към всички носители на число на името или число на живота, 9, не избързвайте при вземане на своите решения, особено на важните, трябва да изчакате тази вибрация, 9 да премине, което означава или деветият ден, или деветия час, или деветият месец, ако наистина решението което вземате е жизнено важно. Изчакайте, проверете всичко, защото избързаността на Марс на девятката винаги ви поднася изненади, които вие не сте очаквали и които са ваша слабост. В настоящата година, тъй като замествам 79-та с 2015-та година, тя се намира в число 8 и добавена към датата 05.05 -05, влизаме в същото число 9. Много силна година за вас. Когато се съберат числото на живота с числото на годината, такава година, със своята сила, със своята зареденост, със своята енергия, имаме през 9 години. Затова мисля, че и сте имали възможност да сложите край на нещо в настоящата година, както и в служебен план, така и като реализация, като край на нещо, което сте желала отдавна да постигнете. И в служебен план. Числото на името, единствено би могло да ви помогне, уважаема Мария. Може и след предаването да се обадите, да ми кажете третия имена, да ги заместим с мястото им в азбуката, в страната, в която сте родена, и ще получим общото ви число на личността, което ще бъде показателно и за помощта на тези две девятки, в които живеете в момента. Имате ново начало през следващата година, особено. След пристигането вече на годината на маймуната след 7 февруари, вие 79-та година, поглеждам китайският календар, годината на козата. Тази година е силна ваша година, не само заради събирането на двете девятки, а защото и зодиакалният знак на козата по китайският календар също ви дава големи шансове, помага ви и смятам, че сте живяла в една добра, наситена, отрудена година. 2015. 2016, ако добре сте преценили своите сили и възможности, ако сте си оставили запас от енергия, в следващата година в числото 1 ще имате възможност за отлични нови начинания. Пак повтарям, тъй като януари носи вибрацията 9 още на настоящата година, след 7 февруари ще имате възможност, разчитайки на бързината на на остротата на ума на маймуната, без да разрешавате да бъдете използвана, да постигнете много в своя живот. И ще приключа с Зороастрийският календар. 79-та година. 79-та година е годината на свраката, което означава, и съм абсолютно убеден, че е така, че можете да защитавате спокойно своята ценностна система, а, заедно и на базата с реалистичната нула на Земята да отстоявате своите принципи, своите ценности, своето аз пред всеки и винаги. Зодиакалните знаци са взаимно допълващи се. Желая ви една прекрасна година 2016 и универсален, добър завършек на настоящата. Благодаря ви, че бяхте с мен. Числата винаги говорят.